Силве! О, здравей! Здравей! Как си? Добре ли си? Да, добре съм. Да не си болна? Не, просто имам изпит и съм малко разтревожена. Така ли? Да. По какво? По история, моля ти се, записвам втора специалност и имам изпит пред комисия. Утре ли изпитът? Не, имам една седмица, но имам да чета страшно много. Седмица? Да. По-спокойно тогава. А мога ли да ти помогна с нещо? За жалост не, освен ако не научиш вместо мен. Добре, успех, до скоро. Благодаря ти. Когато питаме, за да получим потвърждение или отрицание от събеседника, може да използваме въпросителната частица ли. Добре ли си? Утре ли е изпитът? Мога ли да ти помогна? Ало, добър ден. Търси един учебник по история на професор... Кой? Бихте ли ми дали номера? Моля? Не ви чух, бихте ли повторили? Не го знаете, дълго ли ще го търсите? Може ли да ви се обадя по-късно? Може ли да ви се обадя по-късно? Да, извинете, благодаря ви. Въпросителната частица ли се използва и в учтиви въпроси или молби. Бихте ли ми дали номера? Бихте ли повторили? Може ли да ви се обадя по-късно? Не, сега не съм в телевизията. Кой ще дойде? Павел ли? Добре, ще звънна по-късно. До чуване. Силве! Здравей, какво четеш? Кой, аз ли? Да, ти. Мене ли питаш? Теб? Какво ти става? Знаеш ли, мисля да се откажа. Какво? Разбираш ли, това не е за мен. Първа специалност, втора специалност, трета специалност. Кому е нужно, на мен и една ми стига. По-добре ми кажи, виждаш ли, така ми е по-лесно. С въпросителната частица ли може да се иска допълнително уточнение. Павел ли? Кой, аз ли? Мене ли питаш? Въпросителната частица ли се използва и след някои глаголи, за да се привлече вниманието на събеседника. Знаеш ли, мисля да се откажа. Разбираш ли, това не е за мен. Виждаш ли, така ми е по-лесно. Не се отказвай. Чули? Да. Ще се справиш? Да. Ако взема този изпит, 3 дни ядене и пиене на моя сметка. Да не забравиш, чули? Как ще забравя, ако изобщо се явя? Как няма да се явиш? Трябва да си повярваш, чули? Да не се мислиш за глупава. Знам ли и аз? Ще го вземеш и то с шестица. Ще видиш. Да, на мен ми трябва 3, смея ли да се надявам на 6? Шестица. Въпросителната частица ли се използва и след глагола чуя за изразяване на настойчивост, категоричност. Не се отказвай, чули? Да не забравиш, чули? Трябва да си повярваш, чули? Въпросителната частица ли се използва и след глаголите знам и смея за изразяване на несигурност, колебание. Знам ли и аз? Смея ли да се надявам? Знаеш ли, че и аз имам второ висше? Ти ли? Да. Не ти ли стигна едно? Малко ли ти бяха ангажиментите, че записа и второ? Исках да уча. Не вярваш ли? Не. Така ли? Аз толкова глупав ли ти изглежда? Не глупав, просто не съм вярвала, че си толкова амбициозен. Най-трудният изпит беше при този професор Кънчев. Точно при него ли? Кажи ми, че го взе и те признавам за гений. Взе го. Аз съм една кръгла нула. Няма ли да спреш да кленчиш?
Ще го вземеш, ще видиш. Щом аз го взех. Да. С въпросителната частица ли може да се изрази съмнение, недоверие, учудване. Ти ли? Така ли? Точно при него ли? Въпросително изречение с частицата ли може да изрази недоволство, неодобрение. Не ти ли стига едно? Малко ли ти бяха ангажиментите? Няма ли да спреш да хлечеш? Смятай, че вече си взела изпита. В смисъл? В смисъл, имам познат в комисията. Сега ли намери да се шегуваш с мен? Не се шегувам. Чакай малко. Толкова ли не можа да ми кажеш по-рано? Може ли да си толкова потаен? Не съм потаен. Просто не знаех по какво е изпита. Сега като ми каза, се сетих, че мога да ти помогна. Категорично отказвам, благодаря ти. Въпросително изречение с частицата ли може да изрази и възмущение, укор. Сега ли намери да се шегуваш? Толкова ли не можа да ми кажеш по-рано? Може ли да си толкова потаен? Виж какво, не желая никой да ходатайства за мен. Не, това не е ходатайство, просто... Не, казах не. Я стига. Къде ли ми е телефонът? Ето го. Моля те, не звъни на никого. Колко ли време ще чакам да се обади? Моля те, де. Хайде, вдигни го. Кога ли ще чуе? Моля те, затвори. Добре. Помисли. Защо да не ти се помогне? Ох, не искам. Никой не искам да ходатайства за мене. Не, това не е ходатайство. Това е просто една... Това е най-малкото. Изречение с въпросителна дума и частицата ли може да изрази учудване, недоумение. Къде ли ми е телефонът? Колко ли време ще чакам да се обади? Кога ли ще чуе? И колко близък ти е този познат? Много. Колко много? Толкова много, че можеш да спреш да учиш. Кажи ми кой е де. Баща ми. Ама ти се шегуваш, той е във Велико Търново. Той беше във Велико Търново. Сега преподава тук. Аз му казвам да спре, а той работи ли работи. Минава полунощ, той с книга в ръка. Чете ли чете? Душичка. Извинявай. Хей, татко. Не. Здравей. Не. Да, търсихте. Помниш ли Силвето? Не. Да, ще има изпит при теб. Да. Добре, благодаря. До чуване. Иде ми да те убия. Край. Това е. О, не. Честито. Обърнете внимание. С частицата ли между повторен глагол се подчертава продължителността на действието. Казвам му да спре, а той работи ли работи. Минава полунощ, а той чете ли чете. Как се промениха нещата, а? Да, жестоко възхитена съм просто. Ако баща ти не беше в комисията, всичко щеше да е различно. Да, обаче той е. Да. Хайде, ще пием ли по една бира? Да, връщам се в библиотеката да изям учебниците с кориците. Къде отиваш? В библиотеката, няма да се излагам пред баща ти, я. Довиждане, до скоро ще ти се обадя. Чакай, ти си луда? Да, луда съм. Довиждане. В този урок видяхте. Добре ли си? Бихте ли повторили? Кой, аз ли? Знаеш ли, мисля да се откажа. Да не забравиш, чули?
Смея ли да се надявам? Така ли? Малко ли ти бяха ангажиментите? Може ли да си толкова потаен? Къде ли ми е телефонът? Минава полунощ, а той чете ли чете?